Дръжка ми се, Борко, дръжка и не иска. Иска да си спинка, иска и си стиска сините очички. Шапички, ръчички от лампата се крият, не иска да се мият. Борко е на 2,5. В тази възраст всичко трудно е за 3 или пък така. На мама и се струва дава зори, Борко, дай да те надувам. Всички сме били така, всички спали сме в пакета. Всички сме били перфектни, розовки и сини, дразнещи гадини. Всички сме били така, всички спали сме в пакета. Всички сме били перфектни, розовки и сини, нервещи гадини. Мила моя мамо, сладка и добричка, учила си също как да се изчишкаш. Стига зор му дава тука на детето, то ще се научи его цело лето. Трудно е обувките да вържиш, трудно е още спяш да бързаш, трудно е да ядеш на час, трудно е да мислиш като нас. Всички сме били така, всички спали сме в пакета, всички сме били без